Центъра за върхови постижения, големи данни в полза на интелигентно общество. Гейт откри новата си сграда в присъствието на министър-председателя академик Николай Денков, вице-премиера Мария Габриел, ректора на Софийския университет професор доктор Георги Вълчев, както и много други учени и експерти от България и от чужбина. Сградата ще предостави възможност на изследователите да решават значими обществени проблеми, а сред проектите, които ще се осъществяват, е и тестов център на НАТО. Алекс Донев разказва. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България. Първият изследователски институт към Софийския университет и първият център за големи данни и изкуствен интелект в България и Източна Европа е създаден през 2019 година. Новата му сграда значително ще спомогне за развитието на изследователската среда у нас. Тя е факт благодарение на финансирането по програма Хоризонт 2020 и оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020», съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Едно от нещата, които си поставихме като цел, беше ние да бъдем проводник на промяната в националната система за изследвания и иновации. Научните изследвания в Гейт са фокусирани в 4 направления със съществена социална значимост: градове на бъдещето, интелигентно правителство, умна индустрия и дигитално здравеопазване. Именно тук се очаква да бъдат решавани проблеми от обществено значение. Най-важното, действително, което тепърва предстои, да покажем как науката, как технологиите могат да работят в полза на обществото и, разбира се, да бъдат и в полза на нашите студенти. А една от основните цели на проекта е да се осигури атрактивна среда и да се представят възможно най-добрите условия за младите иноватори. Да творят в България, да надскачат границите на своите възможности тук и утвърждават България като лидер в иновациите в научните изследвания. И такъв тип сътрудничество на национално, регионално и европейско ниво ще направи и ще утвърди България като надежден партньор в развитието на дълбоко технологичните иновации. Това, което виждаме днес, беше една мечта, в която даже не знаехме дали ще се реализира. Но знаехме, че ако не опитаме, тя никога няма да бъде реалност. Самата сграда е проектирана да бъде енергийно ефективна, с много лаборатории и зали за срещи и експерименти и със собствен фотоволтаичен парк. Всичко това ще спомогне за развитието на едно от основните научно-приложни направления на Институт Гейт – градове на бъдещето. В градове на бъдещето работим по създаването на цифров двойник на града. Цифровият двойник можете да го разглеждате като виртуална реплика на реалния град, който интегрира данни от разнородни източници. Това са данни свързани с градската среда, като сгради, пътища, зелени площи, така и динамични данни, например демографски данни, данни за консумация на сградите, както и данни в реално време. Това са данни от сензори за качество на въздуха, за шума, които събираме и с нашата лаборатория. Ние работим по различни сценарии, свързани с параметричното градско планиране, анализ на покритието на социалната инфраструктура в града на 15-минутно пешеходно разстояние. Знаете тази концепция. Така Институт Гейт ще се превърне в своеобразен хъб, където ще се работи за подобряване на градската среда и социалното развитие на града чрез иновативно градско планиране. Освен това, в новата сграда на изследователския център ще се тестват технологии с двойно предназначение по инициативата на НАТО «Даяна». Инициативата цели да създаде екосистема, която обединява усилията на иноватори, предприемачи и експерти в сигурността и отбраната, за да могат всички те заедно да създадат нови технологии с двойна употреба в полза на гражданската устойчивост, отбраната и сигурността, евроатлантическата общност. Технологиите са от най-различно естество, но всички целят увеличаване на гражданската устойчивост. Това означава енергийна ефективност, дигитална трансформация, човешко здраве дори. Добър пример за такава технология е примерно събиране на сателитни данни от крайбрежни води. Тъй като тези крайбрежни води, знаете, има такава проблеми, включително в Черноморието, и те могат да помагат за идентифициране на обекти, които са с враждебно предназначение в тези райони, но също така може да помагат за идентифициране на нивото на Световния океан поради промените в климата.
Очаква се капацитетът на изследователския център да бъде достъпен още от началото на следващата година, което да предостави възможност на студенти и учени да оставят своята следа в света на науката. Много съм доволен от постигнатото както в този център, така и за останалите центрове за върхови постижения и компетентност, тъй като беше голямо предизвикателство да бъдат изградени. Успешното изпълнение беше свързано не само с изграждането на сградите, закупуването на апаратурата, но и изграждане на контакти между отделните научни организации, участващи в центровете. Беше много важно да се създадат и контакти с международни научни организации, техните партньори от чужбина. Надяваме се да успеем през следващия програмен период всички тези центрове, които сме изградили, центъра Гейт, центъра Плантасис в Пловдив и останалите центрове да навлязат в българската научно-изследователска система и да бъдат полезни за бизнеса и за обществото най-вече. А за учените в България остава да оползотворят максимално центъра за върхови постижения Гейт, изграждайки устойчива екосистема и превръщайки го в европейски хъб за значими научни постижения, образование и иновации в областта на големите данни и изкуствения интелект. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България.